Здравейте, аз съм Владислав Василев. В предишния си видеоклип ви показах моите Lego Ninjago фигурки. С тези ще пресъздам преследването на двамата пирати. Двата пирата ги нямам, затова ще използвам едни от малките призрачета. Ето от тези, нали ги знаете. И повечето от героите, само двама нямам Дарит и Капитан Сото. Моят приятел има Капитан Сото, затова може да го помоля. Ако не ми го даде и видите, че в пресъздаването ми го няма, значи е на село. Той те има предупреди. Дарит ще го заменя с Пиксел в преследването на пиратите. Исках да ви предам едно важно съобщение. На Коледа ще ви покажа моя драконът на Джей, дето преследват маймуната и един женски пират в Извинете. Просто не знам как да се изкажа. И това беше важното съобщение за филма и драконът на Джей. Довиждане! Ако искате го гледайте, ще го направя още утре, обещавам ви.